На Крис. А? На Крис. Ама аз нямам праска и аз не е сигурно, че ще го изкарам. Ако каже Крис, да, ама само на сила да му взема мотора. На сила. Тоест нова гума нямаш никакви проблеми. И му обърнах току-що. Изморих си. Аре, ти си Митър. Ама той нали трябва да се качи пеша? Тя прегря от работа на место, бе. Да, бе. Криска! Сега Цвети ще дойде да ти го качи, бат. Пускай го някъде там мотора и давай лекичко нагоре да не се мориш.